4 начина да предотвратим косопада през есента. На първо място е здравословното хранене. Важно е да поддържаме добре балансирана диета, богата на витамини и минерали, които са от съществено значение за здравето на косата. Храни богати на биотин, цинк, витамин D и протеини могат да бъдат полезни за укрепване на косата и предотвратяване от косопад. Редовните масажи на скалпа стимулират кръвообращението и насърчават растежа на косата. Масажите могат да се извършват на сух скалп, но и в комбинация с серума на Soul Simple, който допълнително подхранва скалпа и косата. Избягвайте агресивни процедури, като често топлинно третиране, боядисване или често разресване на косата с гребен. Серумът против косопад Shiny съдържа натурални масла и билки, като коприва и розмарин, които спират косопада и стимулират растежа. Нанасям го на скалпа за по-бърз растеж и по дължината за блясък и здравина, след което се отмива. Последвай профила ни за още съвети за натурална грижа.